Всяко изострене на конфликтите на изток може да доведе до сериозна криза. Счита директорът на службата за външно разузнаване на Русия и председател на историческото дружество Сергей Наришкин. Съвременната обстановка в света е достатъчно сложна и слабо може да се прогнозира. И както преди, ключът за решаването на много международни проблеми се намира именно на изток. Всяко изострене на конфликтите в този регион е способен съществено да измени глобалния баланс на силите и да предизвика сериозна криза. Заяви на Ришкин по време на кръгла маса на тема състояние и перспективи на развитие пред руските източни изследвания. Директорът на службата за външно разузнаване на Русия счита, че една от отличителните черти на руската дипломация и външното разузнаване е в това, че те са способни тънко да проникнат в спецификата на региона. Наришкин е уверен, че Русия трябва да развива профилни музеи и културни центрове, тъй като държавата все по-често взаимодейства с специалисти от изтока. Телевизия Алфа пита, разбира ли българското правителство в какво се забърква, когато застава под чужда диктовка на една или друга страна в конфликтите на изток.